Балта! Спокойно. Ari ve Nikola. Аре, не се оглежда, бе. Давай. Взимаш. Браво. Не ги оставите така, бе. Навътре. Измъкнаха ги в тази половина и си изиграха от другата страна. Илия, браво за паса! Давай! Няма нищо. Добре. Браво! Дай, Никола, Бориса! Дай, Симеоне, ти си! Браво! Издържи се!
Живемо се развива. Ай, си живи само си много бала. Тръгвай навътре, бе! Браво! Али, иска се! Бокра, дай ме! Идва, идва, идва! Няма нищо, няма нищо. Право, бе. Това е по-твърдо. На кой? Важно е да пас. Да, взимаш. Ого. Висок крак. Айде пак всеки човек. Идва! Кони, густай! Айде, давай! Тръгвай! Айде, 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 айде! Или ти си? Айде, бъл, да! Снимай! Добре. Стигни са.
Бал. Тони ли му трябва? Какво стана? Какво стана? Някой разбрали? Само подлагане е свири, ама то не... Приудам се подложи нашето дете. Не видях, да. Много лоши конкурзи. Че по-големи само са по-тромови, наши са по-пъргавки. Стягай се. Никола! Давай! Айде, подкрепи! Тръгвай! Бързо! Браво! Гониш! Айде бе, Валта, не го гледай топката, гледай бе! Топката гледай бе, Валта, бе! Стига си гледал! Ето и фал направи! Гониш топката и чистиш! Не, той гледа назад, не напред назад! Айде, откривайте се!
Давай, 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 не оставай, бе! Али, болта, чисти болта! Дай се, болта! Няма да оставаш, бе! Ай, Тошо! Давай, стигаш, давай! Ай, си мило, ти си! Браво! Ай, си! Сгоняме! Грей, грей, грей! Бързо, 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 бързо! Ти си, кой е той? Кой е той, Криси? Давай, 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 давай! Тръгвай, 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 тръгвай! Давай, давай, бързо, бързо, бързо! Давай, давай, давай! Го! Давай, давай, Никола, връщай. Ставай. Опа. Гризи, миси. Тонката, гледай как му е взем. Наша. Браво, Тони. Тисни зъби, ги изяш, Монка. Ти я реби, бе. Е, това вдигане, където отде, тук го свириха, сега там го направиха. Няма нищо, бе. Просто не изкара да ще дорам. Заби! Давай, те ще върнат. Фосфир. Какво свири? За какво? Не, не, някакво под на обувка. Да запазим едната половина.
стягай си. Браво, ей! Браво, Петю! Никой! Дай ти слово, Никой! Я пьешь, Агов! Агов! Чисти! Браво! Ай, Гугъл, чти си! Браво! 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 Аз си забит. Малко ще тръгнеш, да знаеш. Ай, давай! Ей! Ей! Браво на съдията! Браво! Гостай! Давай, Вале! Няма да е там, няма да е Няма ли? Браво, Ри! Браво! Давай! Писти си! Ники, Айде, Крис, посигни, бе! Давай! Ставай! Взимай въздух! Ари, помагай, бе! Няма да пускаш!
Силуе! Ей! Силно, силно! Бързо, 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 бързо! Айде, давай, давай, влизам! Ей, ще спукате тази топка, момчета! Айде, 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 срещайте го! То ще аре, ай, би го, бе! Бащи, човек! Ей, двама ва мина! Така е, Ване! Ну, давай! Браво! Браво, Ванка! Плотно. И два. Лакай, лакай. Давай, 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 слизай, слизай, слизай. Добре. Пашка, пътя последния. Право на вратаря. Право към вратаря. Амчета. Браво и на съдията. Че свири. Давай, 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 давай. Тръгвай, тръгвай, тръгвай. Ей, чекай, давай, давай. Давай, давай, давай. Тоше, взимаш си, Тоше. Давай, Тоше. Давай, давай, давай. Не беше засада. Къде е, бе, къде е? Али, Ване, давай. Давай, давай, давай на Мони. Айде, само! Браво, браво! Бързо! И не във вратаря, бе! Браво! Браво, браво, Мони! Гониш, гониш! Айди, Иване, връщай се да помагаш! Браво! Пак! Не, накрая да се събуди малко. Кейзинс. Ти си мове. Давай, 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 давай. Топката бере. Браво, Коко. Айде, гони го, гони го, гони го! Айде, кой ще го среща? Опка! Опка! Браво! Браво, Тонка! Сега е тялта! Това на ново воден, да го изтръпва, че... Това е игра. Не е това да е. Не е това да е. Не е това да е. Няма да пускаш! Да,